Здравейте, гледате борсовата информация. Аз съм Петя Пенчева. При днешната предборсова търговия към обяд българско време в Чикаго зърнените контракти са на загуба. Декемврийските доставки на пшеницата са с минус половин цент до 577,50 за бушел. Царевицата от същия контракт поевтинява с 1 цент и половина до 410,25. Соята от ноембрийските фючерси по обяд върви също надолу, като се продава на 1038 цента за бушел с загуба от 4 цента и четвърт. Октомврийското соево масло пък е с плюс 0,14 цента до 44,9 за фунт. Соевото брашно е на загуба и се продава на 322 долара и 10 цента за тон, като е с 1,50 надолу. На борсата в Париж зърнените култури днес по обяд започват на загуба. Декемврийските доставки на пшеницата са с минус цент и половина до 217 евро и 25 за тон, а царевицата от ноембрийския контракт поевтинява до 205 евро и 25. Ноембрийската рапица днес по обяд се търгува за 476 евро, което е с минус 3,50. На селскостопанската борса в Ешборн за 1 тон безмаслено сухо мляко от октомврийските доставки се искат 2590 евро. 1 тон масло с доставка през същия месец се предлага на 8050 евро, а цената на 100 кг ноембрийски картофи за преработка е 17 евро и 50 евроцента. Днес цените на петрола се движат надолу. Американският суров нефт поевтинява с 23 цента до 71 долара и 33 цента за барел. Сортът Брент е надолу с 17 цента и се продава за 75 долара. По обяд природния газ на нидерландската виртуална борса TTF струва 36 евро и 23 цента за мегаватт час, което е плюс от 12 цента. Така завършва борсовата информация. Останете с нашата програма.